дава времето от 10 часа. Сега си Иван майката. Мисля, че не спиш, музика безплатно, хора е така футбол. Вкъщи сме, разбираш ли, в сол. Да я представя там туалет, аз съм малко пилев, много изприятел. Миската да направи едно чисто стекло. Трябва да си Иван майката. Това много бъде. Значи ще имам справка. Оле с кухарата. Капуна ли биш? Ти капуна. Как е правда? Обаче май нещо за тука. Ще се ни въде в екстра. В колюзета. Значи в колюзета. Имаме първо. Това е туалетната е хартия. Вадиш, дърпаш и се пършиш. Така, това е туалетната шия. Докато се реш, не може да намериш копки, ще ме хере. Докато го научиш, ще е здраво и се увиждал навсякъде. Най-важното. Гледаш, мачуйки. Тук да, едро, футболи, всяки мачуи да отвати. Докато се реш. Докато се реш. Ако решиш да едеш, ако ми решиш да едеш, имай си кондончето. Имай си кондончето, това. Ти се реши и едеш. Ако решиш да едеш, сам. Караш ме, как ти е майки сам. Аз също да спомня се. Ти по-майката. Значи говорим за живот, брат. За живот хора, където не си мечтава от тебе. За тебе ли си мечтава? Как ти искам да пуска? Да видиш ти, това е много ще направя.